Фанахме жабичка, но не знам каква е точно. Ще скочи. Няма да скочи. Няма да скочи. Тя е много спокойна, бе. Сега се намираме малко след Батак по път до Спад. Тук е едно от местата в нашата книга. Може да видите от линка в описанието и също като цяло в профила. Ето нагоре скоро има Меча поляна. Един местен ни каза, че нагоре има две мечки. Мисля, че на едната е страница, другата не е. И ще отидем да видим дали наистина има мечки. Също казаха, че когато има умрели животни в околните села, отиват ето там нагоре и дават на мечката да яде. Понеже сега сме четвъртък, в другия понеделник или вторник, тук ще снимаме видео как ходенето до Мечата поляна, по думи пак на този човек, е около километър и половина-два. И ще видим дали наистина е толкова или е повече. Тук, както видите, може да има някаква малка водна станция. Тази вода тук не знам дали е питейна. Всеки случай ще трябва да си я преварите. Я, какво пише? Това ма е хижа от Техеран. Много е хубава. И дясно има много хубава рекичка. Ще да види нещо голямо. Ще да види нещо велиби. Здравейте! Здравейте. Този път докъде стига? Бял нагоре. Един човек не беше казал, че има нагоре Меча поляна. Сега да имаме аз много да знам тук масала. Това е голямо животно. Добре, вече вървим от някакво късо време. Скоро ще стигнем до нещо, но не знаем до кое. Проверихме Google Maps. Реката вдясно я има и се движим по реката. Дай ни дава, че има някакъв... Сега ще ви покажа кое има всъщност. Ние сме ето тук и по-напред го дава ето тук. Пирамидата на връх Баташки Снежник. И както видите сме се запътили точно на там. Извършва се сеч, влизането на хора е забранено. Освен тук ягоди, не виждам да се сече. Те ги обгоряват с нещо и тук това 21 е обгорено с нещо. Да, ама тук не е. И тук ще е най-тегало. Не, тук ще е тегало. Здравейте. Между другото, може би стигнахме Мечата поляна. И дали това тук е Мечата поляна? От историята на местния човек. Никой не е тук да си прави огън, поне за сега. Ще кой се подава? Оле, майко! Официално стигнахме Мечата поляна. Да, не знаем дали е ловджийски пост или нещо. Има конче. Това е този човек, бе. Качвам. Не знам, се качваме там веднага. Офи, не съм с подходящи обувки за тук. О, виж, бе. Това ма е меч. Има ако на мечка. Ама не знам, не съм сигурен. Има шанс да е на мечка, ако вие знаете точно на какво е, пишете ми отново в коментарите. Тук. О, има стълб. Не дай ми нема тляво. Мале, тази кола изглежда много готина. Дано не на някой и да не ни направи проблем, че се качваме. Много дива кола. Оле, майко. Дай един по един, че да не разберем колко е здрава. Изглежда активна и поддържана колата, би трябвало да... Не е поддържана. Отде знаеш? Ти. Казваш ми? Шита, не, аз падам от така обаче. Това е лошо. И отворена. Това ще е ревирана. Това тук изобщо не изглежда много. Сигурно... Оле, ма... Ревирани отворена. Ехо! Има ли някой? Има мечка си почива. Ехо! Не. Вижте къде се оказахме. Вижте каква яка кола. Това такова нещо не бях виждал в гората. Това е много готина кола, само трябва да се почисти малко. Да, може да седнем. Някой се погрижи да направи нещо като изолация и дъските изглеждат в очудващо добро състояние. Чете да и се затваря толкова хубаво. Оле, бай. Не, околна е бая здрава.
Както може да видите, височината в момента селфи стикаме доколкото се може по-надолу съм го пуснал и още има около 3 метра и половина. А като го кача... Бая към 6-7 метра. Оле майко, вижте къде сме. Дръж се за това. Това е здраво. Не стъпвай по среда. Продължихме още малко напред. Да, като цяло мислим, че ето това си е мечета поляна. Може би и това, но както виждате, ето там има кулата. Тя даже тук не се вижда, толкова е замаскирана. Точно ето е там е. От хора, това тук е със сигурност е мечета поляна. Намерихме я. Това е мечета поляна от историите на местния човек, дето ни разказваше. Нали, тук е много хубаво. Далечината се виждат хубави борове, гъсти. Има голяма отворена поляна. Тук, освен мечки, 100% в ранните часове или много късните ще има сърни и елени. Просто поляната е много голяма. Там на къде да продължим? Наляво, надясно или напред? Надясно. Да, надясно има сеч. Направо съм. Да, освен направо. Тук е за дълги гащи обаче. Да, тук наистина е за дълги панталони, ама пак е много топло, тъй че предпочитам малко дироги по краката, отколкото топлина. Много топлина. Да, и там има някаква постройка, ако я виждате, сигурно е отново е нещо за животните. Верно. И добре, стигнахме до реката, тук вече малко ще да направим лъвски скок. Е, оттам е. Да, изкачай бързо. Оле, майко! Оле! Избрахме най-лошия път възможен. Да. Има още едно нещо, което кува и естествено веднага отиваме натам. Онзи човек, който видяхте порано с кончетата, каза, че това тук принадлежи на ловното стопанство. Обаче също каза, че тази кула там е неизползваема. Е, тук се качваме. Не изглежда на... Това си е фургон, Е, тук е малък фургон, даже май вътре, има печка. Това даже май ще е закликано. Да, има нова дограма. Това тук вече е използваемо. Ето ги дърварите, хората, как си вършат работата. О, и кончето още. Да, има катинар. Тягно ще е. Това тук с печка, знаеш колко хубаво ще е зимата? Е, да. Стъпах в 30 санта пръст, цялата ми обувка е пълна с пръст. Малка мечка е минавала. Днеска. Не знам какво е минало. Целият ми крак е в пръст и пясък. Глей. Не съм с подходящите обувки за това нещо. Ето го, видите ли как е точно така? Цък, цък. Тук е минала малка сърна. И куче, и кон, и ние. Кончета. Отдалечихме се малко, от това отзад беше мечета поляна и тук хванахме някаква пътека. Обаче може да походим малко и рязко да пресечем пак през гората наляво, за да се върнем там, където бяхме. Постройка, трета постройка. Отново отиваме да я видим, защото постройките тук са много хубави. Тази зелената постройка беше затворена, заключена. Умата тук е много по-скрита. Това не е кула, това е хижичка. Ето е хижичката. Но не изглежда в толкова лошо състояние. Може би преди 20 години тук се е било много хубава хижичка. Някакви животни спазват. Но не е сега, за жалост. Тук, както виждате, има много кал, което е супер странно. Тук не е валяло от поне седмица и половина-две. И това си наистина прясна кал. И е точно на слънцето, не знам как не изсъхва. Ама нещо, някакво превозно средство или просто от тук може да се изтичала вода. Това се вижда, че е разкопано и е пуснато вода. Умишлено. От тук е разклонено от някъде вода, знаеш ли? Отивало някъде, където не трябва и се е разклонили от тук. Хванахме с една пътека и ето, ето за жалост беше потрошена. Сега отиваме да видим тази постройка, където сега не е виждате, но е за тези дървета. Кулата е ето там. Ето тази постройка, която ви казах, къде е просто структура на нещо е било. Какво има тук? Хижа Техеран. О, да, има някаква хижа на там.
Ще намерим много ясно. Тук най-вероятно са връзвали кон. Или Тук даже има козина. Бричата малки въженца. Козина. Мода е от опашка на кон. Тук някой не е тръгнал да строи нещо, направи го мишно така. Разпал и си е завил чували. Да, убил го е с нейлони и с времето просто си го е изоставил и си стои така. Ако си оставите палатка тук някъде и пуснете камера или телефон на таймлапс, сигурно ще видите някакво животно на камерата, после няма как. Тук някой използвал кората за дървото за огън. Огън ли? Да, това са въглени. Или може да ударил дървото светкавица и да се е подпалило, или може и човек да го е запалил. Но в сравнение с мястото ми мисля, че е светкавица. Тук е много на нагорнище, до тази хижа, дето и забравих името. Обаче, се качим още малко и ще видим дали има нещо. Дано да има още някаква постройка. Добре, забутваме се още по-навътре в гората. Не знам дали има някаква хижа или нещо. Почвам да се съмнявам. Тук наляво има някаква полянка. Не виждам никаква хижа. Май чуваме диво прасе. Ще сме готови да се защитим при нощта. Хора, този път не свършва. Ходим близо 25 минути. Да не каже и 30. Те просто не свършва. Обаче пише хижа нещо си. Каже, този път не свършва. И тази хижа ни идва. Набрахме много малко диви ягодки. Това сега не е единствената храна за близо 2 часа, защото 2 часа има връщането. Близо 15 грама ягодки, това не е храната. И една боровинка. Сега ще я разделим и 2 часа се връщаме. Добре, върнахме се много по-бързо от пътеката. Но отивахме близо 35-40 минути и се върнахме за 15. Ще бяхме на надолнище. Не знам, ама сега са свободни ода и за повече да разтъкват. И за хората от вас, които ще кажат, че тук няма мечки, тук ще видите картата на България и къде има мечки и къде няма. И ето тук ще видите къде се намираме ние. Мечки със сигурност има, но се крият, то нормално, те са страхливи от хората. Добре, отново сме тук до кулата. Скоро ще се върнем да я постегнем малко и също да спим или в нея, или някъде около нея. Ще постегнем малко, защото има някои неща, които е хубаво да се поправят. Иначе като цяло си е здрава. 2 човека без проблем издържа. Наблизо от батак.